Здрасти. Здравей. Моля? Здравей. Здрасти. Споко не тренирам, не съм такъв. Откъде си, на колко си? Ботевград съм на 14. Колко си висок? 1,60 м. Според теб аз колко съм висок? Не знам. Казвам, тази врата е 1,80 м. Аз съм над нея. Не вярвам. Искаш да ти покажа? Да. Чакай секунда. Ето. Ето е. Вратата ето на мен. Майко. Леле, ма ти си огромен. Не бе. Кой набър съм според тебе? 0,6. 0,7. Бях близо. Така е. Но височината? Гади нещо имаш ли съм това? Колко сте високи? 1,72. Аз според вас колко съм висок? Не. 1,80. Нагоре. 85. Още нагоре. 95. Да, 8 метра го направи, ако искаш. Ани. Предположи, колко съм висок? Ани. Не, 1,93 м. Откъде си? Преговори. Кой? Моля? Кой набор си? 0,7. 0,7 метър 93 малко ми се струва. Волейбол си? Приятел, имаш ли си? Да, имам си. Що? Споко, не си търси. Приятел. Да, Да, това е малко специално да чуеш от моя набор да не си търсят приятелки. Не, аз не се търся. Колко си висока? 1,63. Добре. 1,63. Аз съм малко по-високи човек от тебе. Откъде си? От търгови ще познай колко съм висок. 1,70. Не. 1,80. Още ще нагоре. 1,90 м. Плюс 3 санта. Йо! 1,93 м съм. 1,93. Ширав. Здрасти. Как си се? Какво правите? Нищо. Добре сме ти. Откъде сте, на колко сте? София 011 011 09 09 е там. Уау. Пустите ли? Пустите ли? Не. Само така пиете ли? Не. Ходите ли на дискотека? Не. Браво. Гордея се с вас. Колко си високи? 1,65-6 м. 1,55 м. 68-9. И Софи, ти колко си? 1,75 м. 75 е Софи. Знаете аз колко съм? 1,80 м. Нагоре. 1,85. 1,90. Още нагоре. 1,90. Още малко нагоре. 1,92. 1 сантиметър. 93. Да. Според вас на кой набор сте? 0,7. 5. Тя по средата кой набор каза? Какво? Пита кой По средата кой набор каза? 0,7. Да, позва.
Толкова ли ми личи? Да. Приятели, нещо имате ли си? Спокойно сте се приятелка? Ужас. Инстаграм имате ли? Да. Може ли? Добре. Секунда, аз ще спрятя моя инстаграм. Става ли? Така по-лесно чути. Да. Аз ще спрятя моя инстаграм. Добре, и после момичето. Добре, после ще последва момичето, на което е телефона. Секунда, само да й покажа с тази снимка съм на профилната. Чакай. Секунда. Не ви- Само да видя. С тази. Не знам дали много се вижда. Да. Видяхте ли? Ето. Да. Окей. Да се правят. Добре. Айде, чао. Чао. Той е 1,80 м. Аз съм над нея. Ох, че не те виждам, че пече. Стой сега. Ох, много е тъмно при тебе. При вас е просто много светло. Колко е вратата? 1,80 м. Мерси е така по-добре. Оф. Ма те са еволюирали всичките сега по-малките. Откъде те знам на колко си? По 6. Аз ще кажа, 0,7 ще кажа. Сигурно ще е висок. Здрав ми изглежда момчето. Здраво ми изглежда момчето, виж. Сигурно 0,6. Ами, ти си висок сигурно. Положи, кажи някой число. Види. 90. Не е чак толкова много. 80, 85. Не знам. Това ли? Къде не е звука? Да, предполагам. 1,93 м. И съм 0,7 м. Ето, аз бях близо. Аз казах И съм 0,7 м. Набор. Вие на колко сте? Мисля 8. 0,8 м. Да, О. Откъде сте? София. Какво правите в този сайт? Твърде ни е скучно като цяло и... Аз така диших. Как шишето с вода? Си загубих шишето с вода, както да е. Слушай, Любимата също. Също е малко е шишето. на пикоч вече, но нищо. Приятели, нещо имате ли си? Спокойно сте Има се приятел. приятелка. Час Моля? Час има. А ти? Не, аз не. Какво така? Така се случиха нещата. Не четеш. Стой само. Или той не те иска? Дай пак. Той ли не те иска или ти не го искаш? Ох, Там е каша пълна. аз не го искам. Какво така? Защото се държи тъпо с мен. Значи, момичета, може ли два бързи въпроса? Може, давай. Според вас, аз на колко съм и колко съм висок? Тази врата е 1,80 м, аз съм над нея. 2 метра сигурно. Надолу. Какво е 90? 1,90-1,95. Така като си. 1,93. 1,93 на колко съм според вас? На 24. На На 20. На 17. Кой набор си 0,6? 0,7. Според Ние вие на так. кой набор сте? 0,6. 0,6. Да. И аз съм 1,80 висок. О, ти си много висока. За момиче. Какво правите в този сайт?